Само аз ли не знаех колко много възможности има за българските морски офицери? Нека ви покажа как можете да си намерите работа, която плаща добре, подкрепя бъдещето ви и ви позволява да видите света. Търсим старши помощник капитан за ро-ро кораб под италиански флаг. Заплащането? Около 5000 евро на месец, плюс пълна италианска социална и пенсионна осигуровка. Работите 4 месеца на борда, след което се наслаждавате на месец и половина почивка. Заплатите се изплащат изцяло в евро. Имате ли италиански данъчен номер? Това е голям плюс. Изисква се основен италиански език, но ние ще ви предоставим учебни материали, за да ви помогнем да успеете. Заинтересовани ли сте? Изпратете автобиографията си на Candy на candinagroup.com. Бректе и не пропускайте тази фантастична възможност за стабилна и възнаграждаваща кариера в Европа.